Темата на сегашната лекция, на първата моя и трета днешна, е изграждане на Натура 2000 в България, целите правни рамки, правна рамка, откъде може да получавате информация за мрежата и всякакви други въпроси. Разчитам на вас да бъдете активни и да се включвате по всяко време с всякакви въпроси, дори да ви се струват незначителни или пък безинтересни, но ако нещо ви вълнува или нещо не разбирате това, което ви казвам, държа много да се включваме и да си правим дискусия, дори да не стигнем до края на презентацията, колкото да разберете нещата, отколкото само да се говорим. Така, какво е Натура 2000? Общо взето за 80% може би от населението, от българите, Натура 2000 е нещо средно между Истанбулската конвенция и стратегията за детето. Нещо много страшно, което се е случило, което се е случило благодарение на зелените терористи, на зелената мафия и зеления октопод, които са направили цялата държава резерват и сега нищо може да направим от нея, дори да зададим един ползва. Това не е точно така, дори да не кажа, че въобще не е така, но нагласите са такива и една от основните причини за това е, че България не проведе като държава, не проведе разяснителна информационна кампания още в годините, периода преди тази мрежа да бъде разработена и въведена в България. Това са годините преди приемането на Европейския съюз. Хората наистина са доста негативно настроени, особено в такива райони, в които има засилен инвестиционен интерес. Независимо дали е строителство на инфраструктура или на туристическо развитие, за туристическо развитие, за индустрия, особено индустриите, които са свързани с използване на значителни площи, значителни територии. Например, минна индустрия, химичен, т.е. някакви производства, големи, селско стопанство също. Но тези конфликти ще ги има винаги. Въпросът е да бъдат минимизирани и интересът от Натура 2000, за да може да съществува и да изпълнява някаква функция, е да бъдат привлечени заинтересованите страни в изграждането и управлението на мрежа. Та Натура 2000 е мрежа от запазени защитени райони в цяла Европа, по-точно в страните от Европейския съюз, която трябва да гарантира постигането на целите на стратегията за биоразнообразие. На първо място това е намаляване, първия голям приоритет е намаляване на загубата на биологично разнообразие в Европа. Мрежата трябва да бъде изградена така, че да гарантира запазването на най-ценните и застрашени от изчезване естествени местообитания, местообитания на видове и биологични видове. Трябва да осигурява и непрекъснато си свързаност на отделните територии в целия обхват, т.е. на целия континент. Това означава, че всяка една отделна зона или елемент на мрежата трябва по един или друг начин да е свързан включително с най-отдалечения такъв в континент. Тоест да има някакви осигурени връзки за миграция и за екологичен коридор. И не на последно място е, че мрежата Натура 2000 трябва да осигурява възможности за устойчиво ползване на ресурсите, които природата предлага, за развитие на и запазване на планината, включително традиционния на местните общности, тяхното развитие, като ги интегрира в целият този процес на опазване на биологичното разнообразие. Защото това е философията на Натура. Каква е правната рамка на Натура 2000? Тя не е спусната така от въздуха, а се основава на двете основни природозащитни директиви на Европейския съюз, за които ние говорихме в предишното мое участие. Кои бяха те, помните ли? Директивата за природните местообитания или директива за хабитатите. Може да я видите съкратен като ДХ, по-скоро може би аз съкращавам като ДХ, съм я виждал много често. Или
или HD, това вече съкращение се вижда, и директивата за дивите птици. Тук са изписани номерата на тези директиви, но според мен не е необходимо да ги знаете. Това са двата основополагащи природозащитни документа в европейското право, респективно върху нормативната система на всички страни членки. Както казахме предишния път, директивите е необходимо да бъдат транспонирани в националната законодателство на страните членки. И това в българското законодателство се е случило в Закона за биологичното разнообразие. Така че там са пренесени изискванията на двете директиви, са определени спецификите националните по отношение на обявяването и на управлението на тази мрежа. Какви са видовете защитени територии? По двете директиви имаме различни типове защитени зони, които за страните членки са длъжни да обявят. Могат да се разделят на две групи. Тези по директивата за хабитатите са така наречените първоначално зони от интерес за общността. Те се наричат така до момента на тяхното обявяване със заповед. След този момент те се наричат специални зони за защита. Това са съкращенията на английски, които можете да видите. Това P тук в горната част означава, че е потенциална, т.е. определена е и е предложена за включване в списък. Зоните по директивата за птиците са така наречените специални защитени зони или Special Protected Areas, които се обявяват по директивата за птиците. В много случаи, и това е по-честия случай, зони от двете директиви се припокриват частично или напълно една с друга. Като примери за напълно припокриване на териториите на зони по двете директиви е Атанасско езеро. Там 100% от територията по едната директива попада в зоната по другата директива. Т.е. там имаме де-факто една и съща една зона с включени изискванията на двете директиви. Колко ще бъде припокриването, оказва значение на това в бъдеще какъв план за управление ще бъде изготвен за тази територия. Има изисквания, ако е, мисля, че да не би изложено, да кажем над 70% припокриване, зоните трябва да имат интегриран план, т.е. единствен план за управление. Но това е много в далечното бъдеще, ние ще разгледаме по-нататък. Защо? Имам предвид изготвянето на планите за управление. Какви са приликите и разликите между отделните видове зони? Всички зони, всяка една по-отделно и в съвкупност, имат своето място, което е изключително важно в цялата тази мрежа Натура 2000 в континентален аспект. И двата типа зони се управляват с цел опазване и поддържане на биологичното разнообразие. И двата типа зони имат конкретни режими и предложени за изпълнение природозащитни мерки. Разликите са това, че са различни правни единици, т.е. в правния мир са отделни субекти. Различават се също така и по обектите на опазване, например зоните по директивата за птиците имат предмет за опазване единствено от видове птици, докато зоните предмет на директивата за хабитатите опазват в тях природни местообитания, така наречените хабитати, опазват конкретни видове, включително и техните местообитания на тези видове. Тоест, понеже има малко объркване в нашата биологична наука по отношение на това какво е хабитат и какво е местообитание, екологично е по-правилно, може би, да се каже хабитат на място, което обитава даден вид. Но популярното разбиране е точно обратно.
а пък на, на хабитатите, т.е. на природните местообитания, да се наричат природни местообитания. Така че имаме в тях различни обекти на опазване. Имаме и известни разлики в процеса на обявяване на двата типа зони. Ние малко ще разгледаме и какви са те. Така или иначе всички зони са част от единна мрежа. Казахме, че има за цел да свържи всички запазени територии на континента. Как става обявяването на защитените зони? То е регламентирано на закона за биологично разнообразие. Започва този процес, приключи отдавна. Според настоящия министър е бил поръчен, защото е подал неверни данни и зелената мафия изобщо не е ходила на терен и си е писал в тефтерите, каквото и да е една дума, че да забраним ние почти една трета, повече от една трета от територията на България да направим резерват. Тъй проучването и събирането на информация беше първият етап, който започна още в периода преди присъединяване на България към Европейски съюз, в преговорния период. В преговорния период, значи това е някъде в периода 2004-2006-2007, естествено продължи и много след това предприемането ни, но базовата информация беше събирана в този период. На база събраната информация бяха определени специалните територии, които отговарят на критериите на двете директиви за включване в защитени зони. И тогава картата представляваше едно доста по-голямо петно от това, което виждаме в момента като, като окончателно. Тоест, доста повече територии бяха определени като потенциални, защото отговарят в една или друга степен на изискванията на едната или двете директиви. На тази база на първоначалните определени територии бяха изготвени предложения до Министерски съвет, т.е. едно голямо предложение за включване на зоните, които отговарят по критерии. И тук вече на, на база на политически, на икономически и на всякакви други съображения, част от териториите бяха ограничени, премахнати и така нататък, за да се стигне до изготвяне на един списък с потенциални зони, които са отговарят на всички критерии, които са допустими за включване в мрежата Натура 2000 от българска страна. И на база на този списък, който беше приет с едно постановление на Министерски съвет, т.е. беше официален документ, на база на този списък започна фактическото изграждане на мрежата Натура 2000 в България. Най-напред с обявяването на зоните на птиците. Тук е първата основна разлика в процеса на обявяване. Зоните на птиците, директивата за птиците, се обявяват и приемат на национално ниво и не е необходимо съгласието на Европейската комисия за включването им в Натура 2000. След като се обявиха зоните на птиците, т.е. бяха приети, за тях бяха обявени заповеди, и де-факто и юридически бяха включени в Натура 2000. Докато за зоните по директивата за хабитатите, те трябва да преминат едно допълнително стъпало. Ние преди това видяхме, че тези зони се наричат зони от интерес за общността, като под общност в това название се разбира общността на Съюза. Тоест, тези зони трябва да отговарят на критериите и да покриват интереса на за опазване на целия съюз, а не само на конкретните държави. Та тези зони трябва да преминат през разглеждане на така наречените биобиографски семинари, които са едни научни съвети, които се организират периодично и разглеждат предложенията на зони, и не само това, но това също, и предложенията за зони, дали отговарят на критериите, дали представляват интерес за опазване за общността. Когато една такава зона бъде одобрена от биобиографския семинар, тя се предлага на правителството, съответното на държавата, което трябва да я обяви със заповед. За съжаление, по-голяма част, може би 80%, ако не и повече, от нашите зони по хабитатите
Въпреки че са преминали през биогеографски семинари, все още са тези издадени заповеди. Тоест те не фигурират в правния мир като самостоятелни единици за защита, за консервация. Единствено факта, че са включени в списъка и са приети за зони по Натура, но де-факто не присъстват и върху тях няма наложени режими, ограничения или разрешения. Одобряването на зоните за включване в Натура 2000 става на два етапа. На първо място е приемане в Националния съвет за биологично разнообразие, на който имам честта да съм член на ДФП. Всъщност само две НПО-та имаме представители в този съвет, който 27 човека. Две НПО-та, няколко института научни, няколко университета и общо взето това се изчерпва квотата на науката за приемането на и науката и практическата консервация за приемането и изграждането на Натура 2000. Всички други членове са представители на държавни ведомства. Така че целта, т.е. резултата от този национален съвет е почти винаги прокарване на държавната политика и настроенията, които в момента има в държавата. Научната общност, научната и обществото, почти никога нямаме мнозинство, освен ако нещо не се случи. Например, убият министъра. Така че там се приемат, одобряват се и се предлагат на министъра за издаване на заповед. Това е втората фаза от обявяването на защитените зони. И накрая естествено, но и благодарение на така написания ни закон, трябва да бъде изработени планове за управление и те да се прилагат върху зона. Но в нашия закон пише, че за защитените зони може да бъде изработен план за управление. Тоест може и да не бъде изработен. И в момента са единици, наистина единици, да има повече от 10 плана за управление, които са разработени за... Тоест има доста повече разработени, но които са приети и действащи. Но това е проблем на самото управление на Натура 2000, както казва колегата и голям специалист в Натура 2000 Стефан Аврамов, че ние имаме мрежа Натура 2000 само на хартия. Това реално и практиката го доказва. С всеки ден и с всяко действие, което се случва или което може да се случи в Натура 2000. Дали Натура 2000 е мрежа от паркови резервати? Не съвсем. Тоест, по директиви, задължително в мрежата Натура 2000 се включват на първо място защитените територии, които са обявени по националните законодателства. Ние в предния път казахме, че в България по официални данни имаме 5,3% от територията, защитени територии, т.е. те автоматично трябва да бъдат включени в мрежа. Но при положение, че имаме около 34% Натура 2000 зони, това означава, че не цялата мрежа е изградена от защитени територии по националното законодателство. Тоест, само около 15% от Натура 2000 е зона с някаква по-строга защита. Тук можем да видим сравнението на двете карти между мрежата от защитените територии по националното законодателство на горната карта с цветовете и долу вече самата мрежа, как се наслагва върху тях. В Натура 2000 или както е известна в нашето законодателство като национална екологична мрежа или НЕМ, се включат освен защитените територии по националното законодателство и орнитологично важните места, защото това пък са критериите за включване на дадена територия в директивата за зона по директивата за птиците. Орнитологично важните места са места, определени по критерии на BirdLife International, които казват какви проценти от популацията трябва да има дадена територия,
колко наброи видове от различни консервационни значимости трябва да има и така нататък. Не ви занимавам, защото са доста подробни нещата, но има критерии, които трябва да се включат. Орнитологично важните места задължително се включват в мрежа. И това беше един от проблемите, например, с така наречения рила буфер. Държавата реши, че ние този факт можем леко да го пренебрегнем и да не включим цялото орнитологично важно място в зоната по птиците, а да включим само границата на националния парк, който е изискан на директивата също. Но се оказа, че имаше събрани достатъчно данни за значението на тази територия около националния парк Рила, за определени видове птици, които са, да кажем, глухария, пръстия калвач, рапчо, няколко вида птици. И комисията, ние утре може би ще видим как стават тези номера, заведе наказателна процедура срещу България и успя да я доведе до край. Тоест, задължи България да убеди целия ОВМ, т.е. орнитологично важно място в Рила, включително националния парк и Рила буфер, за защитена зона по директивата за птиците. Този процес продължи от порядка на 10 години, приключи благополучно миналата зима на 7 декември, който се върши нещо такова беше, след един 14 часов съвет. Но тази зона беше приета в целите си граници. Защо беше приета? Единственият мотив в държавата да е приема, защото бяха заплашени от много солени глоби, които трябваше да плащат. Другите интересни територии, които трябва да бъдат включвани и да бъдат взимани под внимание при определяне на обхвата на мрежата, са горите, местата. Това са една стара система за картографиране на биологичното разнообразие още през края на миналия век, началото на този. Хертопологично важни места, т.е. места важни за лечуги, за земноводни. Причината за земноводни не се нарича хертопологи, но така се водят. Ботанически важни места, които са определени пак по различни критерии. Също така и места, които са обявени по различни конвенции или други международни договорености. Например, рамсарските места трябва да бъдат задължително включени в мрежата, биосферните резервати или паркове. Следни паркове по новата стратегия, която се прилага по отношение на този тип защитени територии и така нататък. Всички тези места и допълнително всички, които отговарят на критериите по двете директиви, трябва да станат част от мрежата, националната мрежа на съответната държава членка. Да. Преди да стигнем до критериите, които сме на предния слайд, може ли, защото предния път нали говорихме за защитените територии, закон за защитените територии, категорията за защитени територии по национално законодателство, сега за Натура 2000, да направим заедно или съвсем накратко един паралел за предимствата, недостатъците и разликите между защитените територии и Натура 2000, защото това е нали едно основно нещо, с което трябва да сме сигурни, че се тръгваме от тук, освен останалите неща. И според вас предимствата, примерно, на Натура 2000. В нашия конкретен случай, да, покрива по-голяма територия, но това не знам от частен случай ли или винаги е така. Винаги е така, защото казахме, че се включват и други територии извън тези. Например, Германия, да кажем, която има много висок процент защитени територии по собствено законодателство, при тях нещата са на кантар. Но те пък са в другия случай, те имат много висока мрежа, които е на национална територия. В Европа това е почти изключение. Добре, им покриват по-голяма територия, друго? Европа не оказва ли по-голям контрол? Там. Това е важно, да. Казахме, да би единствения начин да ги направим. Да. Което в нашия случай изиграва, ключова роля в държавите. Не знам дали е правена статистика на наказателните процедури в европейски мащаб, но може би най-голям процент е, като цяло говоря, е свързан с изграждането на Натура 2000. Всички държави в един и друг момент, по един и друг търж,
се услужвали в изграждането на тази мрежа. Друго някакво предимство? Предимството на натура е, че щом нещо е в натура, значи е важно за цялата общност на Европейския съюз. И това означава, че ние можем прямо да го използваме като аргумент в националния ни разговор. Това е свързано от значение за общността. Международно. Да. И отговорността за опазването е много по-голяма. Нещо друго? Ами, че може да аз отваря. Давай, това е правилно, но все пак ще пробваме. Не, идеята е да не сме да ги изговорим тия неща, за да не сме страшно на групата и да нас. На първо двете зоните има повече различни собствености, отколкото в защитените територии, като например на националните паркове и резерватите, където собствеността е изключително държавна и не всеки може да прави нещо на дадена, освен туризъм, докато в Натура 2000 земите, зоните, ако при нас имам нивичка, мога да си правя нещо от нея. Да я поддържам. Аз това също си го мислях, обаче чаках да го обърна от тая гледна точка, че да речем на европейско ниво има предвидени различни механизми, които както да компенсират, така и да подпомагат някакви практики, които имат природозащитно значение. Тоест, ако дейността, която искаш да упражняваш в твоята собствена нивичка или каквото и да е, разораването ще влияе на конкретни видове и ти не можеш да го правиш, стига да има заповед за обявяване, план за управление на съответната защитена зона по Натура 2000, ще бъдеш финансово компенсиран заради пропуснатите ползи от това да си разораваш нивата. И в, нали, другото нещо е да бъдеш подпомогнат за конкретна природозащитна практика. Да речем да косиш по-късно ливадата си или нещо такова. Също финансово. Също. Сега другия въпрос е, и нали, вероятно някога ще стане дума в нашите събирания и за това, как тези европейски, нали, да, помощи но се използват. Също така Натура 2000 предлага, освен тези компенсации и стимули за собствениците, предлага и много финансови възможности за същинска консервация и природозащитни дейности в територията, която ние като държава, не че не можем да си позволим, но България не отделя пари за природозащита. За един много нищожен процент от бюджета. И единствените реални природозащитни дейности, тези, които заговори Наско в предната лекция, но и много други, защото се работи на ниво местообитания и на ниво цялата мрежа, това са единствените финансови средства, които може да получим ние, за да може да работим от Европейския съюз. И именно обявяването на Натура 2000 помага и вкарва свежи пари в природозащита. Иначе ще трябва да разчитаме на национално финансиране, което няма. На някакъв недостатък на времето? В смисъл, нашето министерство, както има Натура 2000, казва, че няма нужда, смисъл и няма да обявява защитени територии по българското законодателство. Смисъл, това лошо ли е, добре ли? По-скоро извинение да нямаме национална защита. Толкова някога не сме в Европейския съюз, правилно разбирам. И ако не ни е наложил той да имаме Натура 2000, ние на практика въобще не можем. Много добре си, Натура 2000 по отношение вече на националното законодателство, на развитието на мрежата от защитени територии. Но все пак, нали, аз тук исках да се обърна на този въпрос внимание на това, че Натура 2000 има критерии, които са от значение на цялата общност на Европейския съюз. Какво да се включва в защитените зони. И това не винаги съвпада, нали, с биоразнообразието и интереса да се опазва нещо на конкретната държава. Тоест, това е някакъв недостатък. И затова ги има и защитените територии. В смисъл е редно да продължат да ги има двете категории защитеност. Натура 2000 и защитени територии паралелно, тъй като са защитените територии по българското законодателство, може да опазим нещо, което го има, примерно, в Европа, обаче
при нас е много рядко и ние можем да създадем защитена територия, за да го пазим, или пък го няма изобщо в Европа, съответно не е включено в никой списък от важни за опазване местообитания или видове, но то го има тук и ние можем да го защитим чрез нашето си законодателство. Тоест, нали, има кога да се използва едното и другото като механизъм за опазване на биоразнообразието. Натура 2000 дава и една относителна сигурност по отношение на това, че държавите членки не могат да прилагат субективен елемент при определяне на изграждане на мрежа. Защото и по двете директиви единственият критерий, на който трябва да се обръща внимание при включване на територията на мрежата, е научния. Никакви икономически, социално-икономически, културни и всякакви други критерии не са предмет на, т.е. не са изискване за включване или за не включване на дадена територия в мрежа. Това е задължително условие, както споменахме примера с Рибов буфер. Там мотива на държавата да не включи тази територия беше, че на нея има много заявени инвестиционни предложения. Тоест ще спърнем икономическото развитие и ще оставим местното население без хляб и сирене. Това възражение не показва ли изначално непознаване на същността на Натура 2000? Ами аз лично много се съмнявам, че държавната администрация не е познава. Естествено познава ги, да. Може ли да си министър на околната среда и да не си чел закона за околната среда? При господина, който в момента е министър, да е това. Имам такива подозрения, но аз имам подозрение, че министър-председател не е чел Конституцията. И това е почти признание негово. Тоест, да. Така че лично се съмнявам, че не познават законодателството. По-скоро позволява доста така, възможности за намиране на практички, за факане, за разнотаване, докато не ни се наложи процедура. Без процедура нещата вече се случат много лесно. Пак не е много лесно, защото те тогава се продават. Ние не сме глобени. А тя глобата всъщност е последната стъпка на наказанието. Има преди това още много. И молба комисията настоятелно да моли държавата членка да отстрани тези нередности. В процеса за това утре ще говорим по-подробно, но използва се това нещо, особено в България и особено в последните две години. За тия различия в обявяването на зоните, нали, защо за местообитанията има още една стъпка биоградските семинария, защото зоните за птиците да, директно. Защото птиците са птиците са еднакви в почти цяла Европа. В смисъл има един списък от 500 и не знам сколко има птици, които се срещат в по-голямата си част, в почти всяка част на Европа. Тоест те са ясни. Докато при местообитанията всяка държава членка може да има важни за нея местообитания, които обаче не са от интерес за съюзи или видове. Например, българските растения, включени в директивата за хабитата, са много малко. 7-8 вида, нещо такова. Повечето от най-важните видове, които са, да речем, локални ендемити или такива с по едно-две находища в рамките на Европейския съюз, не са включени в директивата. Просто не представляват интерес за общността. Тоест, биоградския семинар е като възможност ние да си опазим в Натура 2000 тези, които са от интерес на съответната държава. Да, може да предложим най-интерес, най-важните за нас, включително и да не са от интерес за общността, но ние да ги представим като такива, и да предизвикаме интереса на общността и да ги включим. Заради това е тази стъпка, за да може да се определят наистина най-важните, най-ценните. Добре, как се определя дали нещо представлява интерес за общността? Ако идва само на едно място, в Европа, и се е развил, това не помага ли по някакъв начин? Би трябвало сега логично, за мен е хубаво да в директивата да бъдат включени всички наши ендемити. А кои са видовете, които са включени?
Еми, например, един от видовете, които за мен е непонятно много, защото е, да речем обикновен Пъпърчов. Това е една орхидея на Богослов Янки, която обаче е разпространена почти в целия Европейски съюз. България почти навсякъде има. Може би е важен индикатор за състоянието на даден тип местообитание, трети най-вече. Сега по спомен трябва да ви казвам, може да влезете в директивата, има приложения, те са включени там и ще ги видим. А пък за приоритетни видове, т.е. те, които са звездички, са още по-малко. Значи, включително животни, ние на малко, много птици включени в директивата, включително в приоритетни, но по отношение на гръбнахни животни и на растения са много малко. Но пък към местообитания покриваме почти две трети от типа от местообитания, които срещаме в Европа. Това са там ще го разберем. Не знам дали успя да отговоря на въпросите. Не съм го въпрос, не ги знам на изус. Виж колко главата не е за помнене, тя е за мислене. Да, аз ще ви кажа къде може да се търсите информация на края на презентацията. Че може да се увичате и да гледате. При определене на териториите, от критерии трябва да бъдат отчетено и екологичното състояние на дадена територия, т.е. в момента просто не се намира, да бъдат оценени елементите по качество на местообитанието, неговата площ, неговата представителност и на национално ниво, и в, на биобиографско ниво, а пък и в на континентално ниво и различни други екологични критерии. Страните членки обаче сами определят тези критерии за и правила за включване. Тоест те не са рамкирани в директивата, просто казвам, че трябва да ги има. Не е казано колко процента местообитание от даден тип трябва да имаш, за да го включиш. Това трябва държавата да го определи. Но все пак имаме в България приета и действаща инструкция за определение на защитените зони по директива за птици. Така или иначе, ние след малко ще разгледаме и доколко е изградена мрежата в България, за да ще го коментираме. Има ли изисквания каква част от националните територии да бъдат включени в Натура 2000? Няма такива изисквания. Всяка страна определя обхвата в зависимост от това колко е богата биоразнообразие. Аз ви казвам в предната лекция, че България е в първата тройка, че е птица по богатство на биоразнообразието. На тази карта може да видите, че страните, които имат най-богато биоразнообразие, имат най-къста мрежа от защитени зони. Вижда се нищо. Тук не се вижда, само аз се вижда. България, Хърватска, Франция, Италия, Испания. Виждате британските острови. Общо взето британските острови, целите тези острови имат видимо разнообразие на растения, колко природен парк Странджа. Това с колко, с какво биоразнообразие разполагаш, определя колко голям ще ти бъде мрежата Натура 2000. Противно на разговорите, т.е. на слуховете, които се носят, че това се определя от зелена епоха. Казахме, че България е с такова важно, голямо биоразнообразие поради ред причини, исторически, всъщност геологически, минали климатични времена, местоположението, което определя различните климатични влияния. Също така факта, че ние сме разположени на много важен биобиографски глобален кръстопът в обмен на видове. В нашата територия постоянно и в миналото, и сега продължава този обмен на биологични видове между Азия и Европа. И Африка също. И на хора. На хора също, да. Общо взето те са следвали. Тоест човека е следвал миграцията на видовете, които са му били интересни, за да се разпространи. Единственото условие, което изискват директивите, е всички територии, които отговарят на критериите, да бъдат включени в мрежата. Да определят колко процента държавите ги имат са включени, в че ние сме на първо място в Европа, направо сме си заключили цялата територия и не можем грамотно да се развием. Заради това сме толкова бедни.
Ако не знаете, и заради това няма пари за вас. Защото няма инвестиции. Изградена ли напълно Натура 2000 в България, по отношение на територията можем да кажем, че почти напълно е изградена. Тоест, включени са всички територии, които отговарят на критериите. Естествено, има и такива, които не са включени и отговарят в една или друга степен на критериите, но общо взето почти всичко, което имаме като ценност и като значение за, за нашето биоразнообразие, ние сме успели да го включим в Натура 2000. А може ли нещо да бъде изключено от Натура 2000? Примерно, ако на база на някакво строителство се разреши... Значи по-лесно, по-лесно да включиш територия в мрежата, отколкото да извадиш. Въпреки че според настоящия министър това не е така. И той сега започва да интересува се по-посрещу Натура. Ние ще говорим след малко в дискусията за това какво се случва и как хората виждат. Защото няма да ви говоря за управление в Натура 2000 в България. Изобщо не е ясно как ще става. Концепцията, която е предложена лично аз и природозащитната общност не я одобряваме. Така че изобщо няма да я дискутираме тук, да ви популяризираме вредни за биоразнообразието практики, които се предлагат. Той за човека, не само за биоразнообразието. Да, но при обявяване на защитена територия, т.е. При обявяване на защитена зона, когато се издава заповедта, единствените неща, които можеш да жалиш в нея, т.е. да обжалваш заповедта, защото имаш такова право, всеки един гражданин има право, са режимите в нея, но не и площа, която включва и границите, които определят. Териториално е много трудно да се намали зона от Натура или да изключиш. Веднъж попаднал в мрежата, това става с страшно много усилия. Работа, естествено, е възможно във всеки един момент да бъде заведена и наказателна процедура. Може би просто няма и отговор все още и какво се случва, когато има унищожаване на някоя дюна на момента. Ако имаш унищожаване на местообитание, на вид или птица, единственото, което трябва да направиш, е да го възстановиш. А не да премахнеш зона. За разлика от националното законодателство. Националното законодателство казва, че когато предмета на опазването е унищожен безвъзвратно и не може да бъде върнат, защото територия трябва да бъде заличена. Има такива случаи, ние коментираме. Блатното птиче, имаше едни дъбове по край Бяла Слата, където циганите ги от всякаква една вечер, която беше емблемата на града и защитена местност. От всяко и няма дъбове, няма защитена местност. Т.е. заличава се. Тук не е така. Тук ти си задължен, дори това не е пожелание, ти трябва да го възстановиш. От директивата го изисква от теб. И ако ти на следващото докладване докладваш, че имаш намаляване на местообитание, т.е. влизане в неблагоприятно състояние на дадено местообитание или вид, и не си взел никакви мерки за това, като държава, ти трябва да търпиш санкции за това нещо. Защото не постигаш и си пръв в колелото на постигането на целите на Натура 2000 на европейско ниво. Какво може още да се направи по отношение на териториалния обхват на мрежата? Това се обявява на няколко зони, чисто морски зони в морето, защото все още не е пълно добро покритие. Имаме местообитания, които не са обхванати в морето, а също така и някакви видове птици. Също така не е завършило самото първично администриране на мрежата, издаването на заповедите по директивата за хабитат. В много от заповедите за птиците има доста несъвършенства, неточности, неадекватни режими, недостатъчни режими. Така че може би те трябва да търпат актуализация и поправка. И естествено обособяване на специализиран орган за управление на Натура 2000. Това при настоящото положение, аз съм уверен, стане. Колкото може по-далече във времето, защото това, което се предлага в момента, ще бъде унищожение на Натура 2000, на нейното управление. Все малко за управлението.
на три нива да се осъществява. На първо място в закон, изискването на закона за биологичното разнообразие, на второ място от режимите на заложени заповедите за обявяване и на трето място от планите за управление. Както казахме, ние от тези три критерия имаме 1,5. Ние, които са ни общо взето, може да кажем, че са пълни. Останалите 1,5 изобщо ги няма. Говоря за заповедите за зоните по кандидатите и плановете за управление на всички зони. Кои са органите, които имат отношение по управлението на Натура 2000? На първо място това е Министерството, което изгражда и поддържа мрежата, осъществява мониторинг и докладване на национално ниво на резултатите от Натура 2000. Регионалните инспекции по околна среда и води осъществяват контрола на дейностите в защитените зони и контрола на спазването на режимите от тях. Дирекциите на националните и дирекциите на природните паркове осъществяват управлението на локално ниво, когато Натура 2000 попада в техните граници, т.е. те имат такива задължения. Общините по същия начин имат отношение към прилагането, към контрола на спазването на режимите в Натура 2000, когато територията е общинска. Или, да, общинска. НПО-тата, неправителствени организации, особено тези, които се занимават активно с природна защита, не се знаят, кои са не толкова много на брой, и са активните, участваха активно в изграждането на мрежата, но не те са определящи фактор за включване на територията от нея, в събирането на информацията, в осъществяване на природозащитни дейности, конкретни зададени територии, общо за видове, разработване на планове за управление, които не се приемат. Предложение за предложение за проекти за заповеди за обявяване, включително предложения за режими, обхват на тези режими и така нататък. Собственици и ползватели, които са длъжни да спазват режимите в териториите от Натура 2000, да не допускат разрушаване на обектите, местообитания и въздействие върху видовете и да управляват територията си така и да ползват ресурсите си така, че да това да не води до загуба на биоразнообразие и до негативни последствия в екосистемите. И специализирани органи за управление, който казахме, че го няма и който в момента неговите функции бъдещи са разпърнени между почти всичките субекти на този специализиран орган да обмене, нали сега ще трябва да се правят такива звена към него? Да, не е ясно. Първоначално беше предложението за областните управи. Там да бъде този орган. И те пропищяха. Областните управи нямат пари, нямат хора. Нищо от Бойко им каза, хора ще ги намерим. Първо време беше пуснато, че търсят 300 и не знам си колко специалисти по за Натура 2000 за работа. Пропищяха и от тях отпадна. Освободиха си. Вкарването на Натура 2000 на регионално ниво, ограничаването в административни граници ще бъде много голям проблем за зоните. Защото много голяма част от тях са разположени между две области или между различни общини, между различни РИОСи. Натура 2000 не следва административното деление на държавата, за да го управляваме по този начин. Тоест следва биобиографското разделение на държавата. Тоест ако трябва да слагаме местно районно управление на Натура 2000, тя трябва да следва принципите на биобиографията, биобиографското разделение. Изобщо никакви области, никакви общини, никакви РИОСи. Сега последният вариант е РИОСите да осъществяват тази дейност. Търсят хора, имат изграден някакъв капацитет, имат известен опит по отношение на контрола и на опазването, на процедурите, които също така се случват. Но това, което беше предложено от нашите известни приятели от ИКОН, с тяхната концепция за управление на Натура 2000, е, както се казва, абсолютен булшит. И е едно измиване на ръцете, прехвърляне на отговорност на друго място и какво ще да се случи. И
даване на тежест на икономическия фактор при вземането на решение на местно ниво по отношение на управление на подобрение. Въпреки че това е включено тук в курса, това нещо да го разгледаме, максимално се стремях да избегна от него, да не ви го разказвам, защото първо не знам дали се случи. Проектът мина веднъж, едно обществено обсъждане, сега се спирам. И второ, наистина, според мен, и не само според мен, според всички колеги, с които работим, е доста калково направено и ще доведе до повече порази, отколкото сега, когато нямаме почти никакво управление. Дали се променя собствеността, предназначението и начина на ползване на земите, водите, горите и когато те са включени в Натура 2000, категоричен отговор е не. Защото популярният отговор е да, отчуждават земите или ги включват в тези резервати. Ние не сме индианци да живеем в резервати, т.е. правителите. Нищо не се променя. Абсолютно всичко се запазва, включително и дейностите, инвестиционните предложения, които са реализирани и които ще се реализират, включително инвестиционни предложения, като откриване на мини. Те също така не са изрично забранени. Има някои зони, където са забранени. Открити рудници. Но в други, принципно, рамково не са забранени. Така че каквото и да говоря на Асоциация Българско Черноморие или Природата за хората и не знам си какво, това нещо е фейк. Нищо не се променя. За разлика от предишния път, който казахме, че при включване в национални паркове, резервати, поддържани резервати, територията трябва да стане изключително държава. И това е един от елементи, една от причините ние да намаляваме когато такива защитени територии в България. Дали се въвеждат забрани и ограничения по отношение на действие и строителство, няма конкретни ограничения. Конкретните ограничения идват със заповедта за обявяване, ако има такива изобщо. В сегашната ситуация желанието на министъра е той по изключение да налага някакви ограничения и режими в зоните. Не както до сега, със заповедта това да спада, а той да издава лично по свое усмотрение какви режими и забрани трябва да имат една зона. Така че няма изрични забрани при обявяването на зони от Натура 2000. Условията е естествено да не се влошава състоянието на предмета на опазване на зона. Тоест дейностите да са такива, че да не го унищожиш предмета, да не замърсяваш, защото да не замърсяваш е изискване на закона за управление на отпадъци. И не само на него. Вече със заповедта се въвеждат конкретните режими, които могат да бъдат дори временни, когато се държи в определен период от годината или върху определен тип, т.е. да не са върху цялата територия, само върху определен тип местообитание. Например, забрана за разораване на пасища, но пък разораване на нивите е забранено. Те в много често случаите са едно до едно, пасищата и нивите. Едното е разрешено, другото е забранено. Ползването на ресурсите и дейностите трябва да се осъществят по начин, който не допуска увреждане на зоните като цяло. И естествено, Натура 2000, това казахме в позитивите от тая мрежа, че осигурява много възможности за финансиране на подкрепящи биоразнообразието дейности в зоните. Ще бъдат преки компенсации, преки плащания в Натура 2000 за извършване или за неизвършване на дадена дейност. Има много възможности и на много места хората успешно се възползват от тях. Тоест има забрани ограничения, когато те увреждат предмета на опазване в съответната. Но има стимули за защитена зона, но нали не е генерално. Да има стимули за дейности, които поддържат и които благоприятстват развитието на биоразнообразието. Например, посипа на ливади.
В повечето случаи може да се струва, че една ливада, ако не я изкусим, това, тя пак се е ливада, но не е така. Стимулите и човека да няма интерес да я коси, да не му трябва сеното, да не може да го продаде, или да не е толкова качествено, да му върши работа. Но зоната може да изисква поселение на тази ливада. С тя поддържа на биозобраз, защото тя постепенно ще обрасне. С храсталаци, след това с дървета, ще загубим като местообитание. Тя може да е важна за някои птица, за някои растения, което се нуждае от това периодично изкусяване. И тогава на човека може да му се плаща, за да я коси, но може да му се плаща да я коси, да речем, след 15 юни, а не преди това. С цел да опази това, което се пази в нея, например, ливаден дърдавец. Да изкуси тогава, когато вече малките са напуснали гнездото и могат да се спасат от косачки. А това как се връзва всъщност с тези проекти на хората, които се занимават с земеделие и с животновъдство? Примерно, ако някоя зона попада в Натура 2000 и част от собствеността на някой, който в момента иска там да направи нива. Да. И трябва да покаже, че е разбрал тая нива. Мисъл, има ли някой, който контролира това, той да не разбере тая нива, която е негова, която този проект трябва да развива, за да... Не знам ли обясни. Има, да, разбирам те. Механизма, който ни е плава. Министерство на земеделие се занимава основно с контролната дейност. И плащането по Натура, всички мерки минават от там. Има различни процедури за различните мерки, различни формуляри се попълват. Трябва да кажеш собственост на земята, начин на трайно ползване. Дали е нива или едно друго, но в последните години наистина много пасища се разбраха. Да, с цел получаване на субсидии. И още по-лошо е, че много земеделски земи се изкупиха и се уплътниха. Т.е. малки собственици вече на много малко места имам. И има един голям собственик, който управлява, който взима, за да може да взима субсидии или директни плащания по Натура или по други мерки, за да може да печели по този начин. Той на първо място елиминира помилите на местните хора, възможността те да печелят по Натура 2000 и на второ място въздейства отрицателно върху биоразнообразие, като го разорава. Те го показват, снимат до всяка година с самолет, фото показва, че това е разорано, той вади документ, че това е нива, и нямаш никакъв проблем. А по картиране това е местообитание, да речем някакво ливадно местообитание от хабитат. Риоса също така трябва да контролира. Ние в Атанасово езеро няколко пъти сме сигнализирали риоса за разораване на пасища. Имали сме случаи, в които нали, са санкционирани собствениците, но в други случаи пасището всъщност в кадастъра се води, че е нива. И че де-факто той има право да си го уре. Или премахване на краски, също сме сигнализирали от древни местообитания. Минава с шредър и маха всичко. Сигнализираш те, казвам, това не е картирано от местообитания. Така че с обявяването на зоната не спира работата по събиране на информация за нея. И, например, в рамките на предишния ни проект на фондацията в Атанасово езеро, Солта на живота, успяхме да картираме две от местообитанията, защото се оказа, че не са картирани добре във времето, когато са добивани данните и след това по време на мониторинг. И това са ни основните местообитания. Те са такива крайбрежни, смисъл, не са много интересни от гледна точка на биоразнообразието, но пък са много редки, защото срещат само там. И в същия момент открихме ново местообитание, което пък изобщо не е посочено изобщо за Черноморския биогеографски регион. Това са едни вътрешно-континентални солени ливади, които се срещат около Садово и някъде в Дунавската равнина, бяха около Никопол, беше отколкото. Тоест ние за първи път ги откриваме, а те не фигурират в данните за зоната. Де факто ги няма. И когато отидеш ти с инвестиционно предложение, дали ще бъде за строителство, за нива, за черешова градина или за лозе, отиваш на място и показваш документа и всъщност се оказва, че това не е картирано като местообитание. Т.е. върху него не могат да бъдат приложени някакви рестрикции.
няма режими партнери. Така че събирането на информация и допълването на тази базова, която има, когато обявява на зоната, е много важно нещо, което трябва да се случва постоянно. И заради това ние там, където имаме проекти, постоянно се провеждат мониторинг, извън този, който е проект. Но в деня, когато имаш възможност да го правиш, трябва да го правиш. И какво става сега, като сте намерили ново место? Сега ние сме подготвили, да, подготвили сме актуализация на стандартния формуляр. Може би забравя да кажа, че зоната има още три документа, които са много важни. Единият е стандартния формуляр, в който са включени всички видове и местообитания, които пазва конкретната зона, заплахите, собствеността на земята, всички тези неща, които характеризират територията. Кой ще управлява, кой е давал данните, кой ги е събирал, как ги е събирал и така нататък. Има предмети, цели, зоната, са описани, зоната се обявява на защита на глухар, на мечка и на не знам си какво. И целта е постигане на дългосрочно благоприятно състояние на тези видове. И третия документ са цифровите граници, които ти определят обхвата на зона. Това, което ние сега правим, е да подготвим предложение, т.е. готово е, за актуализиране на стандартния формуляр. Когато стандартният формуляр бъде актуализиран, в ГИСа на зоната, т.е. в слоевете, които са очертали отделните местообитания, трябва да бъдат вкарани тези, които сме добили ние, които официално са признати като част от зона, чрез стандартния формуляр. А кой ще одобри тази актуализация? Министерството. Националната служба за защита на природата е компетентният орган. Това е дирекция в МОСВ, която отговаря за Натура 2000. Днес се подават документите. Тя трябва да верифицира данните, които си добил, дали методите са използвали за мониторинг, дали са съотносими към националните методики, ако изобщо има такива. За половината за обитания и видове има методики, но за другата половина не. Колко са релевантни, вече това е отделен въпрос. Тоест колко са приложими на терен и така нататък. Това е път да събираш данни и възможно един от показателите на зоната ти е не ти е, забравявам се малко граматически неправилно. Един от показателите на зоната е какво е покритието на местообитание по директивата спрямо цялата площ. Например, може да е 20%, може да е 5%, може да е 50%. Колкото ти е по-голямо това покритие, толкова по-добре. Защото ти остават много по-малко площи, територии, които са изключени от налагане на някакви режими, някакъв контрол или някакви ограничения. В тези, които са извън местообитанията, директивата за местообитанията, попадат индустриалните зони, урбанизираните места и част от селскостопанските територии, които са ниви, овощни градини и т.н. Тоест не са природни местообитания. Аз съм някакви модифицирани човешки. И двете директиви изискват по някое време държавите да споделят с Европейската комисия не пожелание, а задължително това какво са правили в определен период от време с Натура 2000. Какво е състоянието на местообитанията, дали се влошава, дали се подобрява, на видовете и така нататък. Като срока за докладване е 6 години. И през тази година заложка сме на Министерството, че България трябва да докладва по член 17 на директивата за местообитанията. Какво е правило тия 6 години последни с Натура 2000? Тоест на всеки 6 години? На всеки 6 години, да. Ако не докладваш, естествено, влизаш в нарушение на директивата, т.е. възможно да ти започне наказателна процедура. И тази година ние трябва да докладваме. Обаче ние за 6 години се чесахме по главите и не събрахме почти никакви данни за Натура 2000. За състоянието на това, заради което сме обявили Натура 2000. Ние като държава почти нищо не знае какво се е случило. Подобряват ли се местообитания, видове, разрушават ли се
какви са заплахите за тези видове, какви компенсаторни мерки сме предприели, ако сме имали такива негативни въздействия и така нататък. И миналата година държавата, тя явно е цъкнала неща, не излезла при мигала на компютрите, че създава дедлайн за докладване. И какво ще правим, имаше няколко милиона за мониторинг, които ги разпределиха на фирмата, която трябва да направи мониторинга през зимата за два месеца за цялата територия, за да може да оцени какво се е случило. Естествено, това е дори нормалният човешки разум, камо ли пак и екологически или природозащитнически разум, не го разбира. То някак да стане на практика. И кой измисли господин Нено да събира всякаква информация, кой където, кой каквато има за Натура 2000. Тоест, като си ходиш по гората и си гледаш и си слушаш птичките и си длъжен тия неща да ги записваш и да му ги докладваш преди още да ги споделиш или да ги използваш за свои цели. Но това е за всеки един гражданин. Това е за всеки един гражданин, селянин и така нататък. аз преди съм селянин, като се приема. Моля? Как информира общността за това събирателно решение? Чрез предложение за промяна в Закона за биологичното разнообразие. Това е съвсем официално, това не е шега. Той ще го официализира това нещо. Тоест, и както казва плаката тук, ти предаде ли си първичните данни на МОСВ преди да си изфукаш във Фейсбук? Това е много опасно. Това е вид фашизъм. Плюс това никога не не е казвам какви методики трябва да бъдат събирани тези данни по... Нищо не е. Какво трябва да ги предаваш? Моля? Ти ще споделиш това? Да, на тефтер, както предлага чефи, трябва да ги пишем на тефтер. И като да дадат адреса, на който да изпрашваме кашоните с тефтер. Това още не е факт, нали? Не е факт, но реалността да стане не е малка. Защото глупостите, на които се нагледахме в това народно събрание и на промените, които се случват, не са на пръстите на една крака. Много повече си. За докладването искам само нещо да което е извън тия промени в Закона за биологичното разнообразие, че тук има един друг също риск. Да се оцени всичко, което опазваме в защитените зони в благоприятно състояние. Тоест, независимо дали е лошо, ние на документи го оценяваме и пращаме към Европейската комисия, че е добро. И това съответно налага поддържането му. Ако той е в лошо състояние, ние следващия период от 6 години трябва да докажем ние какво сме направили, за да подобрим състоянието. Съответно трябва да се отделят мерки, бюджети и така нататък за подобряване на състоянието на видовете и местообитанията. И затова също държавата не е много склонна да подава реалната информация, ако нещо не е наред, защото това следва законово изискване към нея да предприеме мерки, което тя също не ще да прави. Точно така. И това се наблюдаваше в предното докладване, че също беше 6. Да. С предното докладване другия голям проблем е, освен този, за който каза данчето, че ние оценяваме местообитанията повечето в благоприятно състояние. На база на това ние наистина не знаем реалното състояние на местообитанията или на видовете. Ние нямаме информация за това. Ние не знаем от какво се нуждаем, за да търсим, за да разработваме и за да прилагаме природозащитни мерки върху тях. Слава Богу, има местообитания, които са оценени в неблагоприятно състояние и върху които, и то в целия Европейски съюз, така начин приоритетни местообитания, по-голяма част от тях са в неблагоприятно състояние поради различни фактори, но тази информация, която е необходима, един обективен мониторинг направен и една обективна оценка на местообитанията, за да можем ние, хората, които сме на терена и прилагаме тези дейности, да можем да търсим възможности да подобряваме местообитанията и да постигаме благоприятните статуси. Много трудно се работи в тези условия. Това трябва да го правиш сам. При положение, че някой е взел парите за това нещо. Минал от там и подава подвеждаща информация, която няма нищо общо с. Много често самите местообитания не са картирани, както стана
въпрос преди малко, да се картира реално. Тоест, отиваш на терен, нещо съвсем различно е. И това не знам как ще се оправи и в този период за доплатване. А ако държавата подаде грешна информация, мисъл, излъже, какво, някой проверява ли го, има ли какви са последствията? Еми, по принцип това ще се хване на следващото докладване. Да. Или при някакви много такива очевидни случаи, например, изчезване, затрупване на дюни, на държава, какви те дюните са в същото положение. И ние виждаме, че нещо съвсем различно се случва от тях. Няма тук момента, че се подават сигнали. Да, подават сигнали, утре ще ги разгледаме тези сигнали. Как стават тези неща с Европейската комисия. Но да, Европейската комисия няма да тръгне тя самата. Няма да разследва нещо. Дори в случай на сигнал и на наказателна процедура, тя събира информацията, но няма следваща функция. Много рядко тя самата ангажира независими експерти, които като тя получава разнопосочната информация, дали не белтата или научните звена казват тук всичко е много зле, а пък държавата казва не е така, нали? Информацията е противоречива и това много дълго време продължава. В такива някакви случаи тя изпраща наема независими експерти, които да изготвят експертна оценка, но това се случва рядко. Европейската комисия няма разследваща функция. Тя разчита на подаваната информация от различни експертни звена и затова и научната информация в статии и такива научни публикации от изключителна важност и се приема като доказателствен материал в тия наказателни процедури. Статии, мониторинг, наблюдения, записи, изследвания, това трябва да се прави постоянно. Това всъщност е нашата работа. Много разчитат ние да го направим това, да има публикация, да им изпратим сигнал, да им изпратим информация. И това е начинът да се разкрие несъответствието в това, което държавата доплатва. Много подходящи в това отношение са проектите, които се финансират по програма LIFE. И тук правим план преход с края на презентацията с финансирането на културата. Защото програма LIFE, това е финансовия механизъм на Европейската комисия, т.е. на Европейския съюз за околна среда и в частност биоразнообразие, изисква финансиране на дейности, които ще доведат до някакъв благоприятен резултат. Това не е необходимо да са строго консервационни. Може да са административни, може да са комуникационни. Независимо от това, но трябва да доведат до положителен резултат. Той резултат да бъде измерим и да бъде лесно доказуем. Тоест ти да можеш да го покажеш на комисията, че си постигнал с тези дейности повишаване на броя на гнездящите царски орли с 10%. Комисията се доверява на тези факти и резултати, които ти показваш, защото осъществява контрол постоянно на това какво правиш. И там не е като, например, в ОПОС, в това, каквото си заявило, дали ще го направиш, дали няма го направиш, важното да се осигурят парите и да ги отчетеш нормално, т.е. без проблеми, документално да се отчете. Какво се е случило на терен, вече не е важно. И самото докладване на лайфските проекти изисква много сериозна отчетност по отношение на постигане на биологичните резултати. Много сериозен мониторинг, много сериозни анализи на тези резултати. А също така и самото финансиране. Тук пък е проблема с това необективно определение на настоящото състояние. Защото ти виждаш проблем, обаче в документи пише, че зоната ти цъфти и ти не е необходимо да прилагаш никакви консервационни дейности върху нея. Така че този инструмент е много добър, още по-хубаво, че много по-трудно се влияе от правителството. Тоест, той е на ниво партньори в проекта Европейска комисия. Естествено има одити, много сериозни, независими транспорта, но Министерството или правителството трудно могат да въздействат върху вземане на решения за финансиране или за изпълнение на проекта по лайф.
понеже LIFE, т.е. понеже Натура 2000 и по национално и по европейско законодателство е интегрирана в секторните политики, националното все още не е, и да не кажем, че въобще не е интегрирана, но на европейско ниво е интегрирана в секторните политики, това позволява финансиране от всевъзможни фондове европейски за дейности в Натура. Такива са оперативна програма околна среда, развитие на селските региони, там, както се казваше сега, разни компенсаторни мерки, конкурентоспособност, всички тези фондове имат отношение към Натура 2000 и може да се търси финансиране в един или друг аспект от дейности. Всяка държава е длъжна да изработи и национална приоритетна рамка за дейности в Натура 2000. Да определи своите приоритети като видове, като заплахи върху тях, като дейности, които могат да се прилагат, и зоните, конкретните зони, в които такива дейности са приложими. И съответно да насочи ползвателите на тази приоритетна рамка за фондовете, които са подходящи за финансиране. Ние имаме такава приоритетна рамка с нейните недостатъци и позитиви, но общо взето може да се каже, че върши работа. От момента е в процес на актуализация. Надявам се поне да не и падне качеството от това, което е сега. Да не стане по-добра, но да не и пада качеството от това, защото ще бъде вече доста, доста лошо. И откъде може да получаваме информация за Натура 2000? Основния източник на информация е официалната страница на Европейската агенция по околна среда. Тук съм дал в презентацията линкове, които вие може да ползвате. ЕУНИС, това е Европейската информационна система за природни биоразнообразие, пак част от Европейската агенция по околна среда. Базата данни и географската база данни за Натура 2000, която е на съответния адрес, която може да взимате информация за проекти, които се реализират на тази територии, стандартни формуляри, цифрови граници и така нататък, всяка друга информация. Европейската информационна система за биоразнообразие и съответно българската е сайта за Натура 2000 в България, където има информация за всички зони, за техните заповеди, т.е. всяка информация може да намерите, включително методиките за мониторинг, докладите за състояние на зони, на национално ниво, на биогеографско ниво или на ниво зона. Така че достатъчно много информация има, зависи ви за какво ви трябва. Извадил съм ви основните информационни канали, с които аз лично работя и откъдето си взимам информацията.